just walk. Don't believe me, just walk. Don't believe me, just walk. Здравейте! Вие гледате Code Health TV с мен Инес Димитрова. Днес сме в зоопарка. Точно така, благотворителен концерт в името на всички животни. Нека помогнем. Организиран от My Music Center. Останете и вижте с кого ще ви срещнем. Събраха се животни, пачуплата голяма. Направи чумен везел, какъвто ни не няма. Куркия, крокодил, чум, свойте последен пак. И продължаваме след толкова музика и танци. До мен вече е Колина Вълкова, която е основател на My Music Center и е в основите на този благотворителен концерт. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте, много ми е приятно. Аз също се радвам да ви видя. Насладихме се на толкова много музика от тези невероятно талантливи деца. Нека да поговорим малко за инициативата и как те приеха идеята да бъдат част от това да помогнем на животните в зоопарка. Ами честно казано, децата супер много се зарадваха, когато на мен тази идея ми дойде един път, когато дойдох с сина си, тук разходих се просто. Той е на две. И както се разхождахме и просто тази идея ми дойде, след което успях да се оговоря с зоопарка за това да проведем този концерт. И всички деца бяха много развълнувани заради това, че ще участват в такъв концерт, който е благотворителен. Освен, че My Music Center ще станем дарители, а осиновители, извинявайте, на животно. Освен това, събираме дарения, които ще бъдат съвсем отделно от това, че ще станем осиновители. Това може да го видите на нашия сайт, който е www.mymusic.center, и там има всякаква информация, която е нужна за това да станете дарители. И като цяло тази инициатива е подкрепена от абсолютно всички родители и ученици, които виждате. Дори имаме две изработени кутии, специално за дарения в кеш, от наши ученици също. Имате QR-код, който ще поставим на екрана, за да може всички хора, които имат желание да помогнат на животните да го направят. Дечицата колко време се подготвят за изпълненията и децата на каква възраст са? Много интересно, най-големите ми ученици не изявиха желание да участват в този концерт в зоопарка, но всякаква възраст, като започнем от 3 нагоре, най-големия ни ученик е на 70, така че е много забавно. Също така, на края на месеца на 30 юни ще имаме концерт в Маймонарника и там ще свирят вече по-големите. Той ще се казва Класика и рок, също с вход свободен. Ще присъствам и ще следим всичко, което правите. А какво ще осиновите за финал? Ами, малко сме раздвоени между Мишми Такин и маймоните. Да. Значи следващия път ще ни кажете какво решение сте взели. Много благодаря. А ви останете с нас, за да видите какво ще сме подготвили. Благодаря ви. И аз ви благодаря много. Пред камерата на Code Health до мен вече е Натаса, която е педагог в My Music Center и нямам търпение да ми разкаже за подбора на репертуар. Здравейте! Здравейте! Избрахме едни от най-известните поп-песни. Те, че нали, в зоопарка ще има много деца и родителите и да има нещо общо. Така че взехме примерно Uptown Funk, Happy, познати песни, ги направихме на много гласове да има готино на децата и на нашите слушатели днеска.
И така за репертуара. А вие как приехте идеята за благотворителния концерт? Трябва да има такива събития постоянно според мен, защото всички се борим, всички хора имат трудности. Ако можем да се помогнем, особено да се помагаме чрез музика, това за мен е наистина голям подарък просто. Вие от колко време се занимавате с музика и от колко време сте в My Music Center? Разкажете ни малко за вашата дейност. Ами аз от малка, много малка започнах, от 8 годишна и някъде като бях вече на 16 реших, че наистина това ми е на душата, това ще следвам. И така, дойдох тук да уча, така и не съм си тръгнала още. Откъде сте? От Кипър, да. И така, от My Music Center, значи от 21-а преподавам. И така, реално там ми беше първата официална работа с вокален, като вокален педагог. Така. Да. Какво ви носи работата? Може ли един човек да се научи да пее или трябва да го носи в душата? Ами, по принцип, вероятно го имаш и вътре в тебе, обаче има много такива ситуации, където идват хората, които примерно са актьори и нещо им пречнали, нямат примерно хубава постановка. Все пак ще им помогнеш на тези хора. Няма така, че еми окей, нали, не са примерно певци, няма смисъл. Има такива хора, които трябва помощ просто. Така че на който можем да помогнем, приемам ги. Значи повечето, които идват при мен, аз се занимавам с Госпо и R&B най-много и идват са тези силове музика и там се развиваме с децата най-много. То ще се личи днеска, защото много песни, които примерно нямат извивки, сложихме нарочно, така че да им е предизвикателство на тях. Ще се насладим на музиката и следим всичко, което ви предстои. Много благодарим и ние. Останете с нас. Толкова прекрасни и здравейте! Пред камерата на Code Health са тези три красавици, талантливи, и Зорница Маркова, която е майка на прекрасните дечица. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте, аз съм много щастлива, че се виждаме тук и отразявате това събитие. Благодарим ви, че ни запознахте с идеята да помогнем на животните в зоопарка. Как решихте вие да се включите и какво е за вас инициативата? Ами, нашите деца посещават My Music Center от 2 години, пеят и свират на пиано. И за нас е радост, че те ще са съпричастни към такива обществени и благородни каузи. Доколко е важно децата да бъдат в изкуството и да го развиват от малки? Защото в днешно време в този технологичен свят си даваме малко за изкуство, според мен не е редно. Изключително е важно, защото там те изразяват своите емоции, развиват креативността си, талантите си и са по-приемствени, което е много важно и за обществото, и за развитието на децата. Освен за тази кауза, бих искала да си поговорим. Вие сте основател на клиника за деца с аутизъм. Обичате децата, помагате им. Какво искате да направите, за да промените системата, да може да се обръща повече внимание на тези деца? Тъй като сме здравна телевизия, можем да поговорим и за това. Ами, според мен е много важно да има индивидуален подход към децата, да има приемствено, да могат децата в норма и децата с ОП да играят заедно, да кооперират заедно. Това ще е много полезно и за едните, и за другите. Някаква реформа училищна също би било добре за приемственост и по-подготвени учители да могат да работят добре с децата и да ги приемат най-вече. И ми разказахте, че подготвяте и вие благотворителна кауза в името на децата с аутизъм, така че ще следим всичко, ще отразим и ви подкрепяме с две ръце. Много ви благодаря. Благодаря, нека се насладим на всичко, което предстои, а вие изпратете по една целувка.